Днес ще ви покажа апартамента, който ремонтирахме основно. Виждате, шпакловка и боя навсякъде, картон горе на таваните, боядисване, ламинат, полилей, монтаж на полилей, абсолютно всичко. Това е едно скромно, красиво холче. Ето го и коридора с почки. Вратите, които сме монтирали. Тук имаме интериорни, шпакловка навсякъде, боя. Ето я и детската стая. Тя също шпакована и боядисана от нас. Аз ще ви покажа и кухнята. Ето я и кухнята. Също шпакована и боядисана. Монтирани полилеи. Плочки долу. Станало е прекрасно. Това е целият апартамент. Ето вижте за какво става въпрос. И цялата тази работа за 1 месец. Ето. Тук имаме детска стая. Тук имаме спалня. Шпакловка боя с гипсокартон. Хол. Монтаж на ламинат, шпакловка, боя. Монтаж на полилей, гипсокартон, лунички. Получило се перфектно. Ако имате и вие такива предстоящи ремонти, можете да се свържете с нас. Хубав ден ви желая!